Очакваме на Център Хор Алумнае на Академичният женски хор на университета в Тарту, Естония. Диригент Юле Сакариас, Густав Ернесас, Лао Лин, Кирил Скрек, Матурен Хиля, Петер Лондек, Кавал Свили, Рихард Дубра, Лоудате, Чарлз Лунот, Олсон Данс Остея и Бейл Тохнис, две части от цикъла Кугелау.
Бавме се да пике! Бавме се да пике! Бавме се да пике!